Как се влиза пред началник, бе, Хаджидинев? Гражданин началник, затворник Хаджидинев се явява по ваша заповед. Високо ясно, бе, келеш. Какво им ръкаш? Гражданин началник, затворник еди кой си. Явява се по ваша заповед. Ясно ли е? Излез ми се ви пак. Излез! И първо... Добре, келеш, ще го скелеш. Изтърва на работа, другар Николов. Ще го изтърва с него. Аз какво ти заправях, бе, тапак?